Здравейте! В това видео ще направим един кратък обзор на промените в нормативната база през 2021 година, както и ще споменем някои промени от 2020, но за изисквания, които влязоха в сила през тази година. Първо ще започнем с два нови нормативни документа, две наредби. Едната от тях е свързана с осигуряването на здравословни и безопасни условия на труд при леене на метали и метални сплави. В интерес на истината, тази наредба е приложима в доста малко предприятия. По данни на НОИ, всъщност има 89 такива фирми, които са със съответния код на икономическа дейност 24-5 леене на метали. По-широко приложима е другата нова наредба, наредбата, която е свързана с техническите изисквания за проектиране, монтаж, контрол, приемане и експлоатация на скелета. Както виждате, тя беше обнародвана през месец декември 2020 година, но влезе в сила през юни 2021 година, даден бе доста дълъг гратисен период на фирмите да се подготвят за прилагането на тази наредба. Два акцента ще направя. Те са свързани с приемането на монтирано скеле и проверките по време на експлоатация. Приемането на монтирано скеле става с протокол, за който има примерен образец в наредбата. Освен това, окончателната проверка за съответствие с проектната документация се документира с отново образец в приложение на наредбата, контролен технически лист за проверка на скеле, който е неразделна част от протокола за приемане и предаване на скелето. По време на експлоатация възникват задължения за периодични проверки. Всъщност задължения за такива проверки има и по време на монтажа, и то всеки ден преди започване на работа. По време на експлоатация обаче периодът е доста по-голям, както виждате и в текста на слайда, състоянието на скелетата по време на експлоатация се установява и документира от техническия ръководител на строежа или определено квалифицирано лице, като проверките трябва да бъдат извършвани на период не по-голям от 3 месеца. Всяка една от тези проверки трябва да бъде документирана. Наредбата казва, че трябва да се подготви доклад за състоянието на скелето, но всъщност за този доклад, например, би могъл да се използва контролно-техническия лист, с който ние сме приели скелето, така че да продължаваме да проверяваме на всеки 3 месеца, ако работата е за по-дълъг период от време, дали все още скелето отговаря на проектната документация. Нека да видим и какви изменения и допълнения бяха направени на нормативни документи, свързани с здравословни и безопасни условия на труд. Ще започнем с два нормативни документа, свързани с хората с увреждания, закона за хората с увреждания и правилника към него. Промените в закона всъщност не носят някаква новост, някакво ново изискване, задължение към работодателите. Просто бяха прецизирани текстовете, свързани с освобождаване от задължението, например за специфични условия на труд. Уточнението, че ако предприятието е създадено, да кажем сега 2021 година, задължението възниква от следващата година, в случая 2022 година. Както и едно кратко описание на специфичните фактори за освобождаване, които всъщност повтарят вътрешната заповед на инспекция по труда. Ново задължение на работодателите обаче въвежда правилника за прилагане на закона за хората с увреждания. Защо? Защото бе вкарано като изискване задължение за изготвяне на списък на работните места за хора с увреждания, за хора с трайни увреждания. Подобно на списъка, който се изготвя за работните места, подходящи за трудоустрояване. В случая този списък трябва да бъде изготвен до края на януари всяка година, абсолютно по същия начин, както списъка за трудоустрояване. Но това стана с добавянето на нова алинея 2 към член 25 от правилника за прилагане на закона за хората с увреждания. Освен това бе направено ясно уточнение какъв е срока за заплащане на компенсационна вноска, ако имате работни места за хора с увреждания, които не са заети.
изискването съвпада с препоръката до момента, която бе давана от контролните органи, а именно, че компенсационната вноска се заплаща не по-късно от последното число на месеца, за което се отнася. Когато този ден е неработен, то вноската ще се внесе най-късно в първия работен ден. Споменаваме една наредба, която не е типична, типично в сферата на здраве, безопасност при работа, но тя е свързана с извънредната епидемична обстановка. Бе направена промяна в наредба за служебните командировки и специализации в чужбина, като в допълнението, което е с нов параграф 8 от преходните и заключителни разпоредби на наредбата, изрично бе допълнено, че разходите за медицински изследвания на командированите лица, които се изисква да бъдат направени за изследване по метода на полимеразната верижна реакция, те наречени PCR тест, когато се изисква такъв за влизане в съответната страна, в която трябва да отиде командированото лице, то разходите за този PCR тест са за сметка на работодателя, тъй като това е свързано с задължението на работодателя да осигури здравословни и безопасни условия на труд на лицето, независимо къде извършва то своята работа. Освен това, отново във връзка с извънредната епидемична обстановка, ще споделя и едно становище на инспекция по труда. Всъщност, инспекция по труда публикува становището след запитване до Министерство на труда и социалната политика, свързано с подаването на декларации. Но акцентът не е в декларацията, а по-скоро в професионалните рискове. Становището на Министерство на труда и социалната политика казва, че за повечето работни места рискът от заразяване с SARS-CoV-2, т.е. вирусоносител, който ни разболява с COVID-19, не може да се приеме за професионален риск, тъй като този риск е свързан с общата епидемична обстановка, а не източници в работната среда. Рискът в работната среда е съизмерим с рискът за цялото население, независимо къде се намира. Но ако имаме професионален риск, какъвто би могло да има в лечебни заведения, там където директно имаме среща с този вирус и вече можем да считаме, че той е характерен за тази работна среда, то тогава означава, че ние ще актуализираме от цялостната оценка на риска. Ние също направихме оценка на риска, всеки един работодател, във връзка с извънредното положение, първо, след това с извънредната епидемична обстановка, но тази оценка ни отразява един нов професионален риск. Това трябва да се има предвид. Не е необходимо всяка една карта, както обикновено се подготвя оценката, в нея ние да допълваме това като професионален риск. Интересни промени има и в наредба за безопасната експлоатация и техническия надзор на повдигателните съоръжения. Влизаме в частта на промените, свързани с съоръжения с повишена опасност. Промените са свързани с прецизиране на текстове от една страна. Освен това, бяха направени препратки към актуални нормативни актове, както и беше прецизирано определението за товарозахващащи приспособления, така че то да съвпадне с определението в стандарта за сменяеми товарозахващащи приспособления. И тук искам да кажа, че сапаните всъщност не са сменяеми товарозахващащи приспособления. В стария вариант на наредбата те бяха приравнени. Имаше определение и съответно беше казано, че и за сапаните се прилагат изискванията, свързани с сменяеми товарозахващащи приспособления. Сега сапаните бяха изведени страни. И по този начин, на практика, отпадна и задължението за регистрация на сапаните пред орган за технически надзор. Когато имаме сменяеми товарозахващащи приспособления, куки, C-куки, греди, това са сменяеми товарозахващащи приспособления, за които се изисква да бъдат регистрирани пред орган за технически надзор и съответно те да применяват технически прегледи. По отношение на сапаните отпадна това задължение, но за да не остане така в нищото,
бе добавен текст, че работодателят, все пак работодателят има задължение да осигури безопасната експлоатация. Няма задължение всеки месец да извършва проверка и да документира, както за сменяемите товарозахващащи приспособления, но има задължение да извърши организацията, така че да осигурява, че се използват безопасни сапани. Как ще го направи работодателят това? Нали? Той решава. Добрата практика е просто да се продължи по същия начин, който е до момента. Но пак казвам, няма нормативно задължение да се води дневник на сапаните. Бяха удължени и сроковете за някои технически прегледи. Например, удължи се срока за периодични технически прегледи на подвигателните съоръжения, които са експлоатирани над 20 години от датата на производство. Вече нямаме такова разграничение за тях да са на 6 месеца, а от 10 до 20 години да са на една година. И за подвигателни съоръжения, които са експлоатирани повече от 20 години, отново срокът за периодичен технически преглед е една година. Освен това, се увеличи и срока, периода за статично и динамично изпитване на подвигателни съоръжения, който беше 4 години, стана 8 години. Разбира се, не за всички подвигателни съоръжения. В наредбата са посочени видовете подвигателни съоръжения, например сменяемите товарозахващащи съоръжения са в този обхват. Отменено бе и още едно изискване, което е свързано с технически преглед след ремонт. Имаме задължения за технически преглед при извършване на ремонт на повдигателни съоръжения, но при специфични ремонти, докато за повдигателни съоръжения, които бяха са експлоатирани повече от 20 години, нямаше този обхват само при тези специфични ремонти. В стария вариант на наредбата бе казано, че щом има ремонт на такова повдигателно съоръжение, което е експлоатирано повече от 20 години, независимо от вида на ремонта, то трябва да премине нов технически преглед. Сега няма това отделяне. Тези съоръжения влизат в рамката на останалите. При специфични ремонти, описани в наредбата, тогава само се изисква нов технически преглед. Ето ви и някои примери, които ние сме дали за сменяеми товарозахващащи приспособления, да направим разликата. Сапаните, текстилни, стоманени, верижни, за тях има отделен стандарт, за тях вече не се изисква регистрация пред орган за технически надзор, докато сменяемите товарозахващащи приспособления са описани в стандарта 13155, може да видите пример за такива, за тях се изисква регистрация пред орган за технически надзор, има задължение да се извършват визуални проверки един път, най-малко един път месечно и съответно те да се документират в дневник. Ето и пожарната аварийна безопасност с едни изменения и допълнения на наредба 81-21 за 647 за пожарната безопасност, изменения, които бяха публикувани в 37-ми брой на Държавен вестник от 7 май 2021 година. Ще се спрем на две от измененията. Едни са свързани с шкафчетата в училища и детски градини, но ние ще се спрем на две други допълнения. Първо, допълнение забрана на заключването на врати с брави антипаник. Имаме допълнителна алинея 8 към член 34, в която изрично е казано, че изключение от изискванията за заключване, блокиране в затворено положение на вратите по пътищата за евакуация, не се прилага за врати, на които му монтирани брави антипаник. Тоест, за тези врати не се разрешава заключване, тъй като предишните алинеи е казано в кои ситуации се позволява, нали, да бъдат заключени врати, които са по пътищата за евакуация. Но ако имаме такъв тип брави, то няма как не можем да ги
заключим, няма как да попаднат в някои от изключенията. Освен това, бяха направени допълнения по отношение на проверки на някои технически инсталации. Какви бяха тези проверки, тези изменения, допълнения в член 38, алинея 2 и 3, които са свързани с проверките и поддръжката преди есенно-зимния сезон, към комините и димоотводните тръби се добавиха като описание, като такива инсталации, шахтите и въздуховодите за скари, фритюрници и други подобни. За тях изрично е казано, че се изисква преди есенно-зимния сезон почистване от сажди и отлагания в началото на отоплителния период. По същия начин, по отношение на осигуряването на негорими масни филтри, мазниноловители, към бяха добавени и димоотводните тръби, шахтите и въздухопроводите. Така че и за тях също се изисква осигуряване на такива филтри. Беше направено едно прецизиране на текста, свързан с правоспособността при огневи работи, като бе направена препратка към съответната наредба и изясняване, че тази правоспособност се изисква, нали, при заварачни дейности, тъй като в старата версия беше казано, че трябва да има правоспособност при огневи работи, но нека да напомня, че и рязането с аглошлайф, т.е. инструмент, например, инструмент, който при работата с него могат да се отделят искри на по-голямо разстояние, знаете, че са по-големи защитните разстояния в този случай, също са огневи работи, но там нямаме правоспособност, само за заваряване, така че това беше прецизирано като текст в наредбата. Нека да видим и химичните агенти. Какво се промени за тях през тази година?